Значи в последно време малко прекалено много се насочи фокуса към противопоставянето между Левски и ЦСКА. Нали, това е неизбежно предвид, сега ще разкажа цялата предистория, предвид това, което ще се случи на матча, е неизбежно да се спомене, но малко прекалено много се насочи фокуса в това нещо. Сега просто ние не трябва да забравяме, че това е един кикбоксов матч. Първо на първо. Значи той винаги цялата тази в кавички вражда, защото нали са за вражда в финския смисъл не мога да говорим, те не са някакви врагове. Те са имали матч между тях 2016, който нали свърши съдийско решение за Диан. Щаба на Даниел и Даниел самия не са доволни. Това са нормални неща и вече има нали, почва да се появяват и лични закачки в цялата работа, което пак абсолютно нормално. И цялата структура на този матч винаги била чисто спортна. И вече в последствие, нали, в последствие се оказва, нали, се завъртат нещата около Левски ЦСКА, защото Даниел от много години насам е подкрепен от феновете на Левски, Деян пък е нали, фен на ЦСКА и всъщност в последствие почва да се завъртат нещата в тази насока, което нали, от една страна мен лично ме радва, защото това ще привлече по-голям интерес. Нали. Всеки един от тях ще бъде много сериозно подкрепен от неговата от фен базата на Левски на ЦСКА. Но вече всякакви други инсинуации са излишни, нали? Защото сега аз следя в медиите как се завъртат някакви неща за някакви агресия, за някакви проблеми. Мога да ви кажа, че даже начинът по който се развиха нещата, дори за мен е, то не е изненада, но аз съм нали, приятно впечатлен, защото самите привърженици бяха първите, които по тяхна инициатива се свързаха с нас. Не ние да ги търсиме. И дойдоха точно до насреща, сме идвали с тях с охранителната фирма, която сме взели, която също е реално единствената охранителна фирма, която може да се справи с такъв тип събития в България, Дъртогард. И самите привърженици провиха инициатива точно с тази идея. Те искат чисто спортно събитие. Проведени са много диалози между тях, даже преди изобщо да разговарят с мен или с някой от My Thai Grand Prix. И точно с тази идея в залата, да няма провокации, да няма неща и така че след това разбира се говорено с органите на МВР. Това са неща, които нали всичко смета, нали, защото много хора се притесняват какво ще трябва да стане, няма нищо да стане в самата зала. Аз вярвам в това, защото ние имахме нали, сериозни разговори, тя всички хора са поели някакъв вид ангажимент, личен, пак повтарям по тяхна инициатива, защото нали, в медиите обичат да представят нещата по някакъв много изкривен начин. Реално по този начин вредът, това е, дали то няма лоша реклама, обаче те вредът на целимич на бойните спорто и изкарат, нали, ние се опитваме да изкараме бойните спорто извън това, че ние сме някакви диваци и че само се прибиват хората по галите публиката, а точно да го вкараме на бял свят, както е по-нормално в нормалните държави, докато всеки един друг фокус е абсолютно излишен. Всеки един друг фокус. Защото били Левски с голяма работа, значи един е просто те какво да направят тези хора, че имат поддръжка от тези, те са си фенове на тези отбори, те какво са виновни, да кажат на феновете, няма да идват в залата заради това. Така че мога да уверя публиката, че такива неща няма да има. Ние сме взели всички мерки, както казвам, тясно се работи с органите на МВР, охранителната фирма работи тясно с тях, ще има предостатъчно и полицаи, и проверки, и охрана, и присъствие и разговори са водени, така че всеки може спокойно да гледа, да дойде да се наслади на събитието, без да си мисли такива излишни неща.